Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да ви приготвя един уникален сендвич с един уникален сос. Това е един нов продукт на Дерони, самурай. Вътре има горчица, е леко пиканте, много е балансирано, перфектно е подходящо за дюнер, картофе и бургер. Почваме от това да загреем скара, чушки, пускаме на скара, тиквички. Докато селенчуци са на скара и продължава да се готвя, ние ще правим пастела за скарите. Необходимо малко брашно, бира, сол и черен пепер. Добавяме само жълтък. Пастела не е готов. Скариди сме ги чистени от главата и от вътрешността. Оставяме само опашка, да ни е по-удобно да може да ги фърляме в пастела, после да ги спържим. Скариди са готови. Вземем едно хлебче, капка зехтин и да знаете, за моите рецепти без зехтин аз не готвя. Готвяме само с салазар. И пускаме го на скара. Извадаме чушки, заедно с тиквички, зехтин, малко сол и малко черен пепер. Свежа салата, зехтин, бяло балсамико. Ще вземем малко репички, ще използваме малко пиканти краставици на Дерони. Моите любими краставици. И сега е момента да сглобяваме наш сендвич. Почваме от хляб, долната част, кои свежи селенчуци. Добавяме скариди, само преди да ги сервираме ще извадаме опашка. И сега е момента за сос самурай. Сендвичът е готов. Много вкусно с мещо-селенчуци и скариди. Комбинация с сос е балансирана добре. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетито!